Приятел на баща ти те целува на парк. Това е най-доброто от всичко, понеже можеш да го целунеш и ти, защото знаеш, че значи нещо. Лиса! Или да го отблъснеш, защото Лиса? той няма да съсипе живота си. Лиса! Може да се каже, че паметта ми се трансформира. Така че, по дефиницията на Фройд, аз съм напълно здрава. Лиса! Но ти ме чета! На болничния ми картон пише оздравял от... Здравей, Сузана! Четем дневника ти. Понеже това е последната ти нощ, тук решихме да си направим малко събиране, за да споделим безкрайната ти мъдрост. Научихме, че като бебе са те връзвали за леглото. Както и, че си мислиш, че Джорджина не иска наистина да си тръгне от тук. Поли пък никога. И как аз съм клинично луда. Какво правите? Очите на Лиса веднъж толкова магнетични. Сега изглежда празно. Това е мое, Лиса, това е мое. Джорджина. Джорджина лъже само хората, които я държат тук. Може би тя иска да живее в света на Оз завинаги. Колко предсказуемо. По-добре унищожи това, което си писала за мен. Защото баща ми е шеф на ЦРУ и ще те екзекутира на секундата. В този свят външния вид е всичко. Понякога си мисля, че Поли е фалшиво мила, за да ни е по-лесно да я гледаме в лицето. Толкова мило от коя страна да ни съдиш. Какво по дяволите правиш? Играя злодея, скъпа. Не е ли това, което искаш? Давам ти всичко, което искаш. Не е вярно. Искаше си досието, дадох ти го. Искаше навън, изкарахте. Трябваха ти пари, намерих ти. Харесваше ти това, нали? Винаги ти казвах истината, а не съм си драскала в скапания дневник. На Дейзи също и казах истината, която всички знаеха, но никой не искаше да я каже. И тя се самоуби. Играя скапания злодей, точно както искаше. Защо бих искала това, Лиса? Защото те прави добър човек. Върна се тук по-тиха от водата. Тъжна и съкрушена и всички ти съчувстват и те поздравяват за смелостта. Докато аз духам на 3 момчета на автобусната спирка за пари. Лиса, моля те, спри, тя плаша. Махвай, Поли! Къде тръгна? Сузана! На теб говоря! Какво стана? Не ме ли харесваш вече? Не се! Защото си свободна. Защото си мислиш, че си свободна. Аз съм свободна. Ти не знаеш какво си вода. Аз мога да дишам. А ти ще задавиш в платото на скучния си и посредствен живот. Майната ти! Знаеш ли какво? Хората имат прекалено много слабости, които те първа започват да избиват. И се чудя. Защо никой до сега не е намерил моите? Защо никой до сега не ми е казал, че съм скъпана курва? Защо никой не ми е казал колко щастливо ще бъде семейството ми, ако бях мъртва? Защото ти вече си мъртва! Сърцето ти студено, Лиса. Това е твоята слабост. Затова винаги се връщаш тук. Нуждаеш се от това място, за да се чувстваш жива. Жалко е. Загубих цяла година от живота си. Може би виждам лилави хора и... Може би всички навън са лъжци. Може би целият свят е тъп и невеж. Но го предпочитам. Предпочитам да бъда в този скапан свят, отколкото да бъда тук долу с теб. Лиса, не дей.
Не съм засегната. Знам. Ще ми липсваш, Сусика. Ти ще излезеш от тук и ще дойдеш да ме видиш. Нали?